Условията и критериите за получаване на тази помощ са същите, като в предходните години, коментира Павлина Делчева. До 15 октомври могат да се подават заявления за осмокласниците. Идеята е по сходен начин да бъдат подпомогнати децата, които се записват в 8 клас. Отново се очаква критерия да бъде, доходния критерий да бъде до 450 на член от семейството. Отново се очаква размера да бъде 250 лева, който отново да бъде изплатен на два пъти при записването на първи и втори срок. Да. Много беше хубаво. Аз съм много доволна от това разделение на помощта на две, защото по този начин се получава една устойчивост за семействата, които имат колебания дали детето да продължи да посещава училище, да бъдат пресечени, поне по този начин. Директорът на социално подпомагане отправи молба към хората, които кандидатстват за помощ за отопление, особено за електроенергия, да не бързат в първите дни на сроковете заради епидемичните мерки. Да не бързат. Разбирам хората, които ще си купуват твърдо гориво, които ще си купуват дърва с тези пари. Те бързат сега през юли-август да си купат дървата, да си ги сложат някъде, за да могат да бъдат подсигурени за зимата. Тя ги разбирам. Но хората, които са на е-отопление и които от 1 юли чакат на опашка идват още от ранни зори, виждат, че има понякога и по-голямо струпване от хора и продължават опорито да чакат, наистина имат право. Но нека да не бързат. Все пак отоплителният сезон те първа предстои. Ако тези пари предстои да бъдат отпуснати, няма смисъл да се струпват още сега, докато все още сме в епидемична обстановка. Дали разбирате какво искам? Без да ги връщам. Не искам да ги връщам. Това са възрастни хора, които за съжаление и първият ден, в който вземат пенсиите, отиват да си плащат. Точно така. Това е тяхно право. Аз го уважавам. Да. Уважавам това, че те следят Но всички срокове. Добро е Но за тяхно добро е да не бързат сега. До 31 октомври е срока. Обикновено по-високите сметки на тока са чак през декември-януари. Така че наистина не е в момента най-жизнено важният момент да дойдат и да чакат в все пак, когато има и доста други чуят, хора. Наистина, да, това е моята молба. За тях. Понякога чувам съвсем парадоксални мнения, че ще свършат парите, няма да свършат парите.